И здравейте хора, аз съм по-мистеров или по-точно Mr. Gaming Miner. Това е епизод 4 на Minecraft Survival поредицата. Преди да започнем обаче с видеото, лайк, subscribe и нека се да си 30 лайка на това видео. И нека направо започваме с клипа. Така има лек апдейт по самото оцеляване. Тук всичко направих в торчове извън клиповете, доста фарминг за въглища всъщност. Но да, тук поизфармих малко торчове и направих тъкмо, махнах снега тук. Къщата не съм барал, тук направих тези стълбички, защото това може да го дигнем по-нагоре, това да ни е като втори етаж. Даже тук има още сняг, даже ще го осветим, да не се спалват малки зомбита. В днескашното видео мисля и обмислям да се пренесем тук или да си разширим базата насам. Можем да направим така, секунда само, можем да направим ето така, примерно до тук някъде, ето така. Може да направим ето това. Така че сега ще отивам да изфарам малко дърво, защото ми трябва още дърво. Така. Доста дърво ще ми трябва за тази къща да си е. Така. Наистина, доста дърво ще ни трябва да си подновим тази къща. А не, това няма да занимавам да го взимам. Да си гледа работа. Йо, как? Ще ми се брадват. Ще чупим с тази малко и да. Така, окей, поизфармих малко 32 дърво, което е горе-долу. Ще стигне до някъде. Но сега правим си диамантената брадва. Бам. Няма какво го мислим. В този чест ще си оставя някои бакуци, които не ми трябват. И сега да видим как точно ще го направим. Ой, там имаше кол, съм го изпуснал. Добре, значи до тук някъде ще трябва. Добре, ето тук ще го оставим. Само че трябва да купим още нагоре. Бам, ето така. Така, те трябва да ги махнем от тук. Ето така. Окей, така е добре. И сега тук трябва да го щупим всъщност. Ето така ще направим. Бам. Аз такова искам, не искам, ще трябва да ги щупа. И това тук ще го оставим всъщност. Няма да е на 100%, нали? И тук ще го направим с това дърво. И тук също. Сега да го изравна тук. Така. Теб също ще направим по този начин. И това тук трябва да го направим, освен можем така да направим. По този начин. Така и тук да издигнем стени. Като цяло това отдолу няма смисъл да го правя, така че от тази страна ще го щупа, като цяло няма смисъл тук, защото няма да се вижда. Просто направо ще направим така. Ще сложа един торч, да не се спамва зомбите малки. И ето така и сега ще го направим от всичките страни. Така, ще ми трябва още дърво, така че отивам да фарма и се връщам, когато изфармя около стак дърво. Така, окей, поизфармих един стак дърво. И сега вече, ако не ми стигне да си направя къща, не знам смисъл, ще се побъркам. Сега с този дърт, освен да си направя така стълбички, бам, ето така да мога да се качвам. И сега само правим тук така. Това тук ще го направя втория етаж със сигурност. Но тук ще трябва да е 3 блока. Не. Чакайте, сега ще направим така слабове. Гледайте сега. Искате да се качите, правите бам. Е така.
Аз трябва да го... Добре, това ще го правим после. Ето така. Бам. Добре, така ми харесва. Ма то тук е с такова... Ами този етаж няма да също... Не, знаете ли какво може да направим? Можем, ако дойдем тук, това го щупим. Ето бе, нищо няма да се вижда. Нали отгоре е покрив. Ето така. Добре. Харесва ми така и само че... Това тук трябва... тук сте, че става тегъл. Не, това ще ни е като някакъв... Това ще ни е като тераска. Ще го направим като тераска. Ето така. Само че още слабо ми трябват. Ето така. А тук не мога да го използвам. Не това бе. Да, мога, окей. Бам, ето така. Опс. Тук това трябва да го заградим. Трябва да ям. Секунда. Малко ще трябва да им разруша селото, ама какво да направя? Окей, така. Това също трябва да го щупа тука. Ето така. Малко гнусничко ще стане, ама... Няма друг избор. Така или никак. Така, добре, така. Само запълваме покрива. Бам. Тук слагаме една стена. Ето така. До тук. Осветяваме с топа. С торчове. Така. И тук сега ще си го направим по-нататък към някаква тераса. Сега ще си направя оградки. Ето така. И горе ще го оправим поне за тъмнела да изглежда добре. Ето тук. Примерно нещо такова. Това тук ще го измислим. Ей, знаете ли какво мога да направя тук горе? Чакайте да си имам такава печка. Сега си имам обикновена. Горе може да го направим така като някакъв хубав дизайн. Не, това е отвратително. Това е отвратително, махаме. Окей, ами... Сега така ще е, пък по-напред в епизодите ще го апдейтнем това. Така че да, тук ще приключим това видео. Надявам се да ви е харесало, което така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да се абонирате с камбанката, да стигнем 30 лайка, ако можем това видео. Долу в описанието оставям линк за Instagram и за TikTok, където може да ме последвате. В TikTok правим почти всяка вечер стримове на страшни игри в Roblox, на Five Nights at Freddy's, може би ще играем и така нататък. Но ще се видим в следващото видео. Чао от мен!